Запой в тени игри в лесте в сайта Kinguin. С промокод Мишума получавате 3% от стъпка. Здравейте, дами и господа, аз съм Мишума и днеска ще... Няма да играем по-скоро. Днеска ще реагираме на ето тази песен, която виждате на екрана. И тя е на Сузанита и Ангел. Кво става, брат? Ако се откажа от живота, да знаете, че наистина съм се отказал. Ако не се откажа от живота, това означава, че ще правя още клипчета, но не се знае. Така, за да почваме. Ей, кво става, брат? Кво става, брат? Добре. Нищо, бе, брат. Сузанита си клати газа. Поне този път е по-облечена. Какво ли му вика? И бъртле, йоло е. Окей, няма проблем, йоло. Чакайте. Аз разбирам, че не знае на къде се намира, ама чак пък толкова става физиономия, уби всички. Добре. Там не го ли удари толкова силно, че направо и с пистолет за нита майка, майка. С тия средни пръсти не знам как не ги е цензурирала, защото това е... Не е прилично на нейната възраст да показва средни пръсти като някакъв... Какъв вида.
Да. Бута, бута, что же будешь? Ай, сай, опа, что с пинцета? Мы иначе номер у плата сидела, мать, да. Значи да вземат пътника, а да си остава Тоня да бяга. Ей, лое. Сто е. Е, дай пътника ти бяе. Нико? Внимание, кадрите във видеоклипа са направени от професионални каскадьори. Моля, не правете опити за имитация, защото застрашавате живота си. Добре. Така, дами и господа, този клип беше потресаващ. Не знам какъв беше. Но сигурно не се препоръчва за деца над не знам си коя възраст. И надявам се клипа или реакцията да ви е харесала. Надявам се, да сте се забавляли с този ужасен клип и песен също. Да кажеш какво става брат на момиче, е все едно да кажеш на момиче пикавли си мивка. Да. И така, дами господа, за вас бях Мишо Мура, надявам се клипа ви е харесал и че...